Здравейте, YouTube, тук сме аз, Християн Николаев, Веско и как ти беше името Мастер Килър, че се ти го забравям? Андреас. И Андреас, да. Днес ще ви покажем как ще призовем Херобрайн. Дай ми запалката, къде си? Сега ще призова Херобрайн. Бягай! Сега ще изкочи някъде, да знаеш. Виждате сега какво става. Омага! Ето Херобрайн. Виждате го? Ето го! Сега ще призова още един. Ето го пак. Призови още. Омага! Призовавам още един. Ме се вак. Омага! Айде, край! Край! Ето го Херобрайн. Бог ти педерас, това ти ума. Ти педерас. Взех ти, айде ми се спокойно. Не видя, аз съм на гейм от едно. Бог, как изкочи? Къде е Херобрайн? Аз ти казвам, че съществува, ти не ми вярваш. Къде е? Махнахте ли го вече? И тук и това по земята. И това беше от нас до другия епизод.